Обръщам се към тези, които се радват, че събарят ромските постройки. Незаконните. В България не само ромските постройки са незаконни. Защо не протестирате срещу незаконните хотели, които са по плажовете? Защо не протестирате срещу незаконните казина? Защото нямате глас в собствената си държава. Вие сте мигранти в собствената си държава. Като развалена плоча сте. Всички знаят, че тези избори, които се провеждат, са нагласени предварително. Но си затваряте очите. Погубихте сами държавата си. Ромите продават гласа си. Ромите взеха 100 лева. Ромите взеха 50 лева. Колко роми са в България? Ние повече ли сме от вас? Вие си продадохте държавата, но трябва някой да ви е виновен на вас. Пеете, че сте юнаци. Не сте юнаци. Вие сте точно обратното на юнаци. Юнаците вече ги няма. Тези, които се бориха за тази държава да бъде свободна, вече ги няма. И техният живот се пропиля. Дадаха живота си на празно. Защото вие сте роби в държавата си. Вие нямате глас в държавата си. Защо ромите да са ви виновни? Ромите ли управляват? Ромите ли откраднаха милиардите пари? Напротив, ромите ви помагат. Хиляди роми са в чужбина и вкарват милиарди левови всяка година в тази държава. Във вашата държава, както вие казвате. Ние циганите не се срамуваме, че сме цигани. Ние се срамуваме, че сме българи. Защото вие сте слаб народ. Народ, който не може да защити държавата си, не е народ. Народ, който избяга, предпочете да избяга от родината си, вместо да остане тук и да се бори. Да я направи по-силна, по-можеща. Да я възроди, както се казва. Този народ избяга. Този народ дигна ръце от тази държава. И не искат да се връщат. Запитайте се защо. Защото сте слаби. Защото сте бездушни. Вие сте бедни не само материално, вие сте бедни и духовно. Затова ще се затриете като народ. И без това преди няколко години никой не ви познаваше. И пак ще стане така. Ние храним вас. Не вие да храните нас. Ние храним вас. Ние, ромите, с това, че пращаме толкова много пари в тази държава, ние подпомагаме вашата икономика. Защото вие капитулирахте от държавата си. И продължавате. Да подкрепяте мошениците. Продължавате да подкрепяте крадците. Продължавате да подкрепяте убийците. Продължавате да подкрепяте подкупниците. Трябва да се борите. Трябва да излезете. Трябва да давате гласност. Но където трябва. Да давате гласност за държавата си. Но вие я погубвате умишлено. Затова се сърдете за вас, не на нас.